Аз съм тук ли, бе? Какво правите, бе? Там не сме се чували. Така. Вижте сега. Влизам. И леко става. Това е ново. Какво е това нещо, бе? Аз не го помня ти. Махнали са той, бе. Lucky Island. Имаше за повече от двама ли беше? Какво беше? Тя има Ендър. Така. От миналия път казах. Какво чакай? Още не съм стигнал до там. Играем Egwars. Като много Skywars става. Малко Egwars, да видя там каква е обстановката. Добре ли що е. И не знам, тук има Bed Wars, освен Броим Bed Wars. Така че дайте да започнем. Team Egwars. Сега ще ми пусне с отбора, не? Team... Добре. Вижте сега какво ще направим. Ще лепнем. И пак ще влезнем. Защото не ми се играе с 4. Човека, бе. Добре. Леко прекъсване. Така. Намерих за двама. Трябваше да изчакам миналата игра да приключи, защото не искам да игра с трима. Така двама, ама какво да игра. Много тъпо, че са го направили да ми се избира. Право автоматично сервера да избирам. Аз съм сам. Добре. И малко няма да е честно, но ще видим. Така. Да започнем. Да. Така. Латсто беше горе. Меч. И още малко парички за патрони. Така. Блокчета. И то се направо влиза. Чакай, бе. Какво? Даже не успях да го уча. Горсата са пълни трайхардери, бе. Пак ли съм сам, бе? Не, добре. Не е нещо. Еран. Окей. Дай. Така. Максимално бързо да обиколя ето. Така. Добре. Опчета взех. Така. Злато. Злато, 5 за апгрейд, супер, така. Нека да вземем нищо. Какво си мисли, че прави, бе? На него. Замина се отборника ми. Майко! На половин сърце останах много глуша, бе. Те са хора, какво играят, бе? Боже! Сега, бе? Дете ме намира. Кирка, мога ли да взема? Мога да взема. Ана ми трябва. 17 пържоли. И сега коло сам му станах. Добре. Аз ще ги бия и без яйце, бе. Аз се занимавам с тях. Айде, бе. Боже. Блокчета да взема. Има да взема. Храна да взема. Така. Сега, ако пушна центъра, мисля, че съм мъртъв.
Мога ли да взема... Трябва ми още 11 злато. Добре. 11 злато. Плюс още злато да взема... Iron меча. И тогава бих играл на мид. Добре, червения пушва. А не, това е тяхна база. Злато мога ли да вгредна? Мога ли се да вгредна? О. Добре. Пинк. Розовите умряха, червените нямат яйце. И аз нямам яйце. Не е проблем. Така. Няма да ми трябва. Още малко храна. Взема още злато. Да видя колко струваше Iron меч. 8, добре. И тогава ще... Дай, добре, супер. Може би и златни ябълки да взема. Мисля, че май 2 струва. Сега ще видим. Да бе, 2 злато, 8 злато струва. Стресна. Колко да стрескам? Нямам яйце. Диаманти. Има тук диамантите и да се изчезвам. Някой май е зад мен. Никой не е зад мен. 4 диамант. Но, трябваше още един диамант бе. Взема още малко злато тук. И колко, нали 5 искаш? 10! Боже! Моето време не беше такава. Сините. Искам само диаманти да взема, нали? Искам само диаманти, бе! Добре. Имам една идея. Да му свърши ефекта... Не взех златото. Исках да взема златото. Да му свърши ефекта на златото. На златната ябълка. А той се отказва. Супер. А така, отказвайте се. Прие си съдбата и диаманта. 13. И ми бягам. Много лошо. Много лошо. Много лошо. Отворих тап. Отворих и инвентара. Я да видя. Май всички сме... Не. Един ни липсва. Сините са най-много. Правилно сините да ги ударим най-много. Илавайте са двама. И тях първо да ги... Не, сега са трима. Добре, сега горе-долу е. По-честно. Да го кажем. Така. Разбира човек, разбира ги работите. Проня. Блокчета. Център има хора, добре. Чещо няма... Има и блокчета. Още малко злато и мисля, че мога да купя железния меч, точно така. Меч го давам на тос. Предполагам, че няма. Взема още малко айрон. Има блокчета. Трябваше и другата половина за храна, ама нищо. И отивам с нашия... Чакай! Майко мила! Аре бе! Пак! Не мога го ударя бе! Какво става бе? Бягайте! Бягай бе! Майко! Не. Не. Майко мила! Господи! Трима.
Да избера отбор. Избрах ли? Нищо не избрах. Пак ще съм сам сигурно. Сам ли съм? Не, беше от миналата. Майко мила. Не. Това никога повече Егор. Разбирате ли? Просто не. Те. Еч. Вземай той. Нека и аз да пушна, бе. А то пак нашия пушна. Аз ще пушна с него. Взема диаманти, да взема злато и да се върне и повече да не... Диамантно, добре. Диаманти, още 3 диаманта ми трябва. Взема златото, което... Взема още едно злато тук. А така? Взема и тук диамантите и да се... Жълтите... Каква... Това е начин, бе. Боже! Аз... Не. Ама имам един диамант, бе. Къде отивам? Не. Егор, повече не. Тотално мозъка ме обърква. Не. По-добре Skywars, отколкото ти. Не. Да, работа. Взима малко Iron. Взима... наш. Той апгрейдното ли е? Трябва да го апгрейдвам. Взима малко... О! Да апгрейдвам ти. Наш. Добре, наш ще ги разбира. Искам да изфармя диаманти. Да. Не. Аз фармя. Не, аз фармя. Тук няма смисъл да идваш и ти да фармиш. Не. Чакай, две ли дава? Диаманта. И максното? Тя да го максна. По-апгрейд. Един зелен. Без диамант. Тук го усещам, че ще стане номер. Усещам глас. 10 диаманта. Така. Да видим ако мога да пазаруваме. 12 диаманта. Добре. От диаманти. Така. Имам 12 диаманта. Той го дропвам. Трябва за злато. Да вземем по ни кирка. Намира. Взема още поле. Взема малко диаманта още. Фармя аз. Диаманта. Той злато ли? Малко. Трябва искам да взема злато. Си. Да. Вече едно злато. Добре. Аз съм объркан малко. Диамант. Чакай, бе. Ще има... Диаманта мога да взема. Така. Освен... Не знам. Спаряме още малко диаманти. Гледа центъра. Аз мисля да не фармим толкова много, че твърде дълъг процеса. Много скучен процес, както и за мен, както и на вас. И че направо тези зелените умряха. Червени. Те червените там, червените ли? Мога видя. От мост. Искам да се възползвам от моста. Вместо да строя още един мост. Това е червен. Да.
Да. Има ли лав? И... Дай! Не! Добре, бе! Толкова смумно. Умрях. Най ще се бият. Нашия по-точно. Ще го бия с кирка. Какво да го правя? Къде е той, бе? Чакай, с кирка бия. Чакай, може да се разбере. Дай ми малко желязо. Аз ще убили го брал. Егорса не е за мен. Аз пробвам да си пробваме късмета в Лъки Айланда. Миналия път исках да го пробвам. Нека поне да завършим. Трябва да си нервим на игра, която е направена блокчета. Бе, игра от блокчета. Разбирате ли? Игра от блокчета да се нервиш. Така. Но. Така. Един сега костата. Да, бе, добре. Остатка. И... не знам остатка. Не знам. Кой ти е? H-trap. Блокчета имаме. Не, нещо. Чакай. Коста, горе нещо има. Да не. Invisible. Добре. Оставя тук. Чак. Чакай, бати, чакай. Опа. Айде! Добре. Завършихме го много добре изход. Аз съм напълно доволен от себе си, че... Да, даже другия път може вместо Егорс Лъки Айланд. Да, е най-добре. Така. Нека тук да го приключим. Ударете една лайковица, subscribe и до нови срещи.